Здравейте всички от VBOX, аз съм Експлот и това е трети епизод на Хайде да играем Покемон Platinum. Втория само не знам дали се е сейфъл. Сега ще покажа какво съм направил. Тук всички покемони ми еволюираха. Да, и спечелях значката. Ако случайно намеря втори епизод, ще го кача първо него. Ето значката, Call Badge. Да, сега се насочваме към втората зала, която е гърдения с древен тип покемони. Бихме се с Team Galactica тук. Да. И сега продължаваме напред. Там ще ни трябва... Там ще използваме повече Старавия, защото... или Брутал, както и там. Защото... Щом нямаме огнен покемон, това е второто най-силно за древния тип. Като използва Wing Attack, да. Така, 15 левел. Така. Битю, той ще изкара Magic Cup. Това покемон като не прави нищо, но след като еволюира, той еволюира в Гайрадо, става супер корав. Така. Бадил. Ох, тук ще ни трябва Rock Smash. Да видим на кой покемон може да се сложи. Имам съобщение. После ще го гледам. Багди. Само Брейв може да го научи. Хайде локвата ще махнем. Сега ето как се използва, натискате върху скалата и дал Брейв с Rock Smash и ето. Така. Тук, но преди да отидем в града има доста време. Там най-силният покемон на лидерката е 20 левел. Много XP дава тая черви. Алакин, това всъщност не знам какво. Я да се сложи часовника. Сега е 11:07 на обяд. Така, Брутал 16 левел. Значи тук ще сложа на тук. Да, именно тук ще има двойна битка. Шо така. Пачи Руса срещу. Значи проблема е... Да, има и нова атака. То Спарк няма да подейства, но да кара. Действа всъщност. Така по-бързо ще я врътна битката. Ето аз използвам и същи атаки. Покебол. Bullet Seed. Така. И тук сме в Флуарома Таун. Има още... Първо трябва да минем през Етерна Форест и после сме в Етерна Сити.
И там е втората зала, но тук ще имаме малко работа. Сега малко шокс. Сега виждаме, че това дете... Сега ще видите. Please, I want to see my papa. Така. Или по-точно да ви го кажа накратко. Тим Ракета са го отвлякли. Да. Да вземам покебола. Така. Don't choose the valley. Ай го така. Имаме битка. Глемял. Разруших я. Но. Люзър. Оп. Но не трябва ключ. Сега идваме насам. Пак отиваме в Ларома Таун. Първо да минем през Покемон центъра. Да се възстановим покемоните. После знам ще хвана... Знам кои, после ще хвана Пунита. Това е огнен покемон, защото ми трябва. И ще видите, сега сме насам. Влизаме тук и виждаме Тим Галактика тормозят Дъртия. Грънт. Те искат мет от него. Слаб противник ще. Да, както виждате, с един удар я смазах. Сега ще се бием с втория. Зубат, той е летящ тип. Като брутал е. Но доста, много по-слаб от него. Сега те ще... Ето това е ключ. И това е ключ, който ще влезем в барлогата на Тим Галактика. И този пич ще ни даде мед в момента. Тук парите да бях продал такова. Бях продал, нали бях продал тия рер кендитата, най-накрая разбрах за какво са. Служат да ти вдигнат левела на покемона. Но аз тия пари няма да ги използвам. Ще купувам в нормал. Така. Така. И вратата се отваря. Ще има няколко битки. Този няма да се бием с него, той се насира и избягва. Така. Зубът отново. Малко брев ще тренираме. Пек е доста ефективно. Същата... не. Сега ще свичнем на Брутал. Ето е тази една от лидерките. Сега ще се бием с нея. Тя има... Но мраза да ме понизва. Пругли, това е еволюцията на Глемял. И това беше...
Може да не успеем да я пребием от първия път. Шок ще я довърши, сигурен съм. Не, yes! Байт, ще махнем. Байт е доста силно движение. Така, сега те ще се махнат и ще освободим бащата на момиченцето. Така, ето го. Бащата. Така, вече излизаме и вече можем да тръгнем към града. Само да минем през Поки център. Локър. Сега ще излезе пак. Магнифик. Кой покемон ще развивам? Ще развивам малко Старавия, защото той най-ново ще ни трябва. Или Брутал, както и там. Сега се качваме нагоре. И тук. И сега да видим как се използваме, да. Така привлечем покемони. The appears to be naughty. Тук може да си хванем огнения тип. Ето понята е. Искаме този тип да си хвана. Тук в тревата май се сещам, че го имаш. Бидов не става. Шелос. Аз него не съм го използвал и не знам какъв вид покемон е. Доста тъп ми изглежда. Отново Шелос. Сега ще направя един брутален трик. Пачерс, слаба работа. Ще паузирам докато намеря понита и се връщам. Да, ето използвахме да на тъмно, ето вижте кой видях Уизъл. Той е воден тип покемон. Да значи на тъмно ще го използваме. Шелс. Няма смисъл. Няма смисъл, ще го прибия. О, боже! Отказвам се.
Само да видя сега, ще видим ли планета по тъмното. Май по тъмно се намираше, аз смених часа. Nope. Уизъл. Всъщност щях него да взема, ако бях с... Оф. Значи, сега тръгвам към гората. Малко нашия приятел Брейв ще потренираме. Тези обикновено са с покемони и скални такива. Така че те не са проблем за мене. То е само геодутовци ще иска. Само да сме на времето. Както се е нормално. В момента 11 часа, да. И ето вижте как стана ден. Магията на покемон. Помня, този покемон е адски тъп. Мене лично много ме дразни. Ето още един изорот. О, много експи ще ми даде, гледа. Шелс. Той използва водни движения срещу мен. Сейф на играта. Опа. Имам 27 покемона в покедекса и... Сега ще се бием с това момиче. Кой покемон имаше тя, само забрахме. Някакъв... Да, тя с Пипа беше. Но аз ще победа. Тук ще е тук мога да се ресторна. Да. Да. Сега влизаме в гората и кого да видим. Hello, my name is Sheryl. Сега ще тръгнем с нея. Тя ни възстановява покемоните. Я да изпълням на Бадил. После ще се хвана Бадил. Тук тъпа тренерска битка. 2 на 2 пък. Ого, Бълъби.
Сега гледайте какво става. Beautify. Писнем вече. Покемен. Паралис Хил.